Доналд Тръмп предаде властта на Джо Байден за първи път без предишния и новия президент да се срещнат. Това е деня на Америка. Това е деня на демокрацията. У нас възрастен шофьор отнесе майка с 2-годишно дете на пешеходна пътека в София. Във Варна дрогиран младеж извади оръжие на кръстовище след спречкване на пътя. Как жена оцеля 30 часа на минус 20 градуса в Рила планина? При това без подходяща екипировка за зимните условия. Това е Посвети у нас. Добър вечер. Започваме с новина номер едно за целия свят. 46-ти президент на Съединените щати прекрачи прага на Белия дом. Най-възрастният в американската история, демократът Джо Байден. В деня на инаугурацията, старата и новата власт не си подадох ръка. Тръмп и Байден не се срещнаха. Много знаци и жестове направиха церемонията по встъпване в длъжност на 46-ти президент на Съединените щати различна. Много пъти днес се чу за първи път. При изключителни мерки за сигурност Джозеф Байден положи клетва като 46-тия президент на Съединените щати. Церемонията с ограничен брой присъстващи, без обичайната пишност, не беше лишена от традиционната символика и подхождаше на личността на новия президент. В първата си реч Байден каза, че демокрацията в страната е надделяла и призова нацията за единство. Аз, Джозеф Робинет Байден, тържествено се заклевам вярно да изпълнявам длъжността президент на Съединените щати и по най-добрия възможен начин да съхранявам, пазя и защитавам Конституцията на Съединените щати. Върховният съдия Джон Робъртс закле президента върху Библия, която неговото католическо семейство пази от края на 19 век. Тя е използвана при клетвите на Джо Байден като сенатор и вицепрезидент. По-рано първата жена вицепрезидент на Съединените щати Камала Харис положи клетва пред Соня Сотомайор, влязла в историята като първият съдия от латиноамерикански произход във Върховния съд. Изпълнението на химна в началото на церемонията беше поверено на Лейди Гага. В първата си реч като президент Байден говори за единството и за възстановяването на страната и доверието между хората, послания, които отправяше в своята кампания. Това е деня на Америка. Това е деня на демокрацията. Ден на история и надежда, на обновление и решимост. Днес празнуваме не триумфа на кандидат, а на кауза. На каузата на демокрацията, на хората. Волята на хората е чута, волята им е изпълнена. Научихме отново, че демокрацията е ценна, демокрацията е крехка. И в този час, приятели, демокрацията надделя. Новият президент призова сънародниците си да се присъединят към него, за да се преборят с изпитания като омразата, гневът, заразата и безработицата. Трябва да спрем тази варварска война, в която се изправят червени срещу сини, селени срещу граждани, консерватори срещу либерали. Можем да постигнем това, ако отворим душите си, вместо да вкоравяваме сърцата си. Ако покажем малко толерантност и смирение. И ако влезем в обувките на другия, както би казала майка ми, само за миг. Днес светът гледа към нас, каза още Байден. И повтори обещанието, че страната му отново ще се ангажира със световните проблеми и ще възобнови старите съюзи. По-късно днес Джо Байден положи венец на гроба на незнайния воин в националното гробище Арлингтън, което се намира до столицата Вашингтон. Байден беше придружен от трима негови предшественици. Демократите Бил Клинтън и Барак Обама и републиканецът Джордж Буш. Междувременно Тръмп пристигна в имението си във Флорида. Преди това обаче помилва десетки осъдени, сред тях негов важен бивш съветник. На прощалната церемония във военната база Андрюс
Тръмп пожела успех на новата администрация и обеща да се върне под някаква форма. Доналд Тръмп напусна Белия дом и се отправи към имението си в щата Флорида, без да дочака клетвата на наследника си Джо Байден. Той проведе прощална церемония във военно-въздушната база Андрюс край Вашингтон. Това бяха 4 изключителни години, каза Тръмп и намекна за евентуално завръщане. Винаги ще се боря за вас. Ще гледам и ще слушам. И ще ви кажа, че бъдещето на тази страна никога не е било по-добро. Желая на новата администрация голям късмет и големи успехи. Мисля, че ще имат големи успехи. Имат прекрасна основа да направят нещо голямо. Така Тръмп използва за последен път президентския самолет. Преди това помилва 73 души и смекчи наказанията на още 70. Сред помилваните е и бившият му съветник Стив Банън, обвинен в измама и злоупотреби със средства, събирани за строежа на стената по границата с Мексико. Президентски помилвания получиха и бившият кмет на Детройт, Куейн Килпатрик, който е в затвора за корупция, и бившият инженер от Google, Антони Левандовски, осъден за кражба на търговска информация. Новоизбраният президент Джо Байден присъства на църковна служба в Вашингтон часове преди клетвата, а преди това отдаде почет на 400 000 американски жертви на COVID-19 на церемония пред мемориала на Абрахам Линкълн. 400 светлини бяха запалени в памет на починалите от заразата. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомниш, но така се лекуваме. Важно е да направим това като нация. Затова днес сме тук, да си спомним за всички, които загубихме. Обичайно след църковната служба, бъдещите американски президенти по традиция отиват в Белия дом, за да се срещнат с предшественика си. Това днес не се случи. Джо Байден пристигна направо в сградата на Конгреса. Прибираме се у нас с криминална новина. Мъжът, който уби жена си и едногодишната си дъщеря преди 3 години, получи присъда от 20 години затвор. Виторио Александров ще излежава наказанието си при първоначален строг режим. Убийството през есента на 2018 предизвика широк обществен отзвук, а присъдата днес възмути присъстващите в съдебната зала. Те я определиха като крайно несправедлива. Прокуратурата протестира присъдата пред апелативния съд. Виторио Александров чу, че за убийството на жената, с която живеел на семейни начала Дарина, и на дъщеря си Никол, ще лежи в затвора общо 20 години. При първоначален строг режим. Това отсъди съдебен състав на Софийския градски съд, председателстван от съдия Иван Коев. Виторио, как приемаш присъдата? Справедлива ли е тази присъда? Получихте ли справедливост според вас? Защо мълчите? С присъдата си съдът прие за доказано, че на 29 октомври 2018 година около 14 часа в дома им в столичния квартал Надежда, Виторио е убил Дарина с 20 стрела в главата. Същия ден, само че късно вечерта в изоставена постройка край София, по същия начин отнема живота на едногодишната си дъщеря Никол. Как възприемате тази присъда? Справедлива ли е според вас? Може ли да се намери справедливо за две убийства? Очевидно е несправедлива присъдата относно така определеното наказание от този състав на съда. Продължаваме напред. Има и по-горни инстанции. Явно с българските институции беше по-важно публично да обяви, че убийството на двама човека, живота на двама човека, на едногодишно дете, струва 20 години. В края на делото Виторио призна вината си за двойното убийство. Пред съда обясни, че с Дарина имали проблеми във взаимоотношенията си заради нейните родители и бил подлаган на тормоз от баща й. Родителите обаче описаха съвсем различна картина. Жертвата била подлагана на редовно домашно насилие от страна на Виторио. Нямам обяснение. Едва ли има нормален човек, който може да си обясни. Вярваме в институциите, но това... Нямам обяснение просто, съжалявам. Не, честно да ви кажа, в последните години нямам вяра на институциите. Е, затова са тези убийства, защото всеки един убиец е оправдан. Като неправилна, незаконосъобразна и несправедлива, присъдата беше определена и от прокуратурата, която е протестира още час след произнасянето й. Според държавното обвинение, Виторио Александров е с висока степен на обществена опасност. Действало е хладнокръвно и хладнокръвно е причинил умишлено смъртта на 23-годишната жена. Легнало е да спи с дъщеря си
и при идването на органите на реда, хладнокръвно и умишлено е застрелял. Детенцето на една годинка и една седмица и е била в безпомощно състояние. Тя е спяла. Пред следващата инстанция прокуратурата отново ще настоява за доживотен затвор без право на замяна. Със същото искане присъдата ще обжалват и родителите на Дарина. Жена от Кюстендил оцеля, след като изкара повече от 30 часа при минус 20 градуса на 2300 метра височина в Рила. Намерена от планинските спасители по клин и с обикновени боти. Без екипировка за тежки зимни условия. Настанена е в Пирогов с тежко измръзване. 42-годишната жена пристигнала в понеделник в хижа Седемтериуски езера. Поискала да отиде в старата хижа. Никой не я е видял. Когато си тръгнахме с колегата, с който сме дежурени на хижа Рилски езера, видяхме багажа, който беше пред хижата. Но това не ни направи впечатление, защото там постоянно има туристи. Интересното беше вчера сутринта, когато отидахме на работа, видяхме същия багаж, непокътнат на същото място. Спасителите претърсили раницата, за да разберат на кого е. Намерили договор с мобилен оператор, обадили се и така направили връзка с жената. Тя им обяснила къде точно се намира. Иван Тушев и колегата му Борислав Ранков и открили под връх арамията. Жената не била облечена с зимна екипировка. Обувките са от градски тип, високи до глезените, без ръкавици, без шапка, без някакви по-специални дрехи. Беше с фила зад един камък. Не можеше да се движи от кръста надолу, нямаше никаква чувствителност. Но това беше за мен изумително, че беше с доста подигнато настроение. Тя самата беше отишла с тази цел, да си спи под звездите. След преглед от лекар от Дупница, жената е транспортирана в Пирогов с тежка форма на измръзване. Спасителите съветват хората, които излизат в планината, първо да проверяват какво ще бъде времето, да бъдат задължително с заредени телефони и облечени с необходимата зимна екипировка. Инцидент в София. Възрастен шофьор блъсна майка с 2-годишно дете в ръцете на пешеходна пътека. Майката и детето са в болница с тежки травми. Лекарите се борят за живота на жената. Шофьорът е на 76 години. Арестуване. Часът е малко преди 8:30. Мястото – участък с интензивен трафик в столичния квартал Дружба. По първоначална информация, майката пресичала тази пешеходна пътека, прегърнала детето си, когато били пометени от автомобил. Имаше подредени много полицейски коли и две коли, които бяха ударени на разстояние 15 метра. И само полицаи. Видях полицаите, когато са дошли, отбих и отбит пътя тук. Пострадалите са откарани в столичната болница Света Ана. По-късно момиченцето е настанено в детската неврология в Пирогов. За съжаление, травмите им са много тежки. Жената е с черепно-мозъчна травма. Детенцето също има травма на главата. За срок от 24 часа е задържан шофьора на колата, блъснала майката и детето. А живеещи в квартала разказват, че и друг път са се случвали инциденти на този участък. Често се случват и такива инциденти. Имах приятел от този блок, удариха го там на пътя и почина. Доста интензивен трафик. Никой не кара с нормална скорост. За съжаление, и резултат е на лице. Хубаво е да има светофар или поне да има легнал полицай. Под ръководството и надзора на Софийската районна прокуратура е образувано досъдебно производство във връзка с пътния инцидент. Във Варна пък другиран млад мъж извади въздушен пистолет на кръстовище след спречкване на пътя. Спорът бил за отнето предимство. Агресорът е арестуван. Ето историята. Преди инцидента двамата младежи пазарували в кварталния магазин, след което се качили в автомобила, с който пътували. Потегляйки, те едва не се блъснали с колата на мъжа, който е проявил агресия. В момента, в който се вижда, че ги наближава, той спира колата, слиза от колата и вади пистолет, като се запътва към момчето, приятела на сина ми, и опира пистолета в главата и го заплашва, че ще го застреля. Конфликтната ситуация е записана с видеорегистратора в колата на двамата младежи. Те са разменили реплики с мъжа, размахал пистолета, но до физическа саморазправа не се е стигнало. Потърпевшите изпаднали в шок. Пострадали са до такава степен, че са се изплашили от това, че непознат човек насочва към тях пистолет. И вероятно не им е било ясно каква е причината и изобщо е нямало повод за това.
Двамата младежи не са подали оплакване. Полицията се е самосезирала след разпространението на видеоклипа. Извършителят на хулиганската проява е задържан. Установено е, че в момента на ареста той е шофирал лекия си автомобил след употреба на наркотици. Доколкото разбрах, че той има и други провинения, така че разчитам, че ще се получи заслужено наказание. Срещу мъжа размахва оръжие е повдигнато обвинение за хулиганство на пътя, което се наказва с лишаване от свобода до 3 години. Коронавирус. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди позицията си, че ако няма покачване на заболеваемостта, от 18 февруари ще отворят ресторанти и молове. А ако тенденцията се запази, две седмици след това ще могат да отворят и нощните заведения. Какви са варианти за ухабване на мерките в отделни региони, където вече заболеваемостта е ниска? Имаше такива предложения, които бяха обсъдени с колегите от здравен контрол. Също така бяха предложени от представители на Министерство на образованието. Ние ги разискахме много дълго време. В крайна сметка стигнахме до варианта, който ви казах. Тъй като вече нямаме разпространение на заболяването, което да е на определени места, така нареченото клъстърно разпространение. Имаме дифузно разпространение на заболяването. Темата за отпускане на мерките за заведенията беше коментирана и от главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. По думите му, диалогът с представителите на бранша е тежък. Спорът е доколко часа ще работят заведенията и от кога да бъдат отворени. Според Кунчев е реалистично масовата имунизация да започне в края на април, ако бъде одобрена ваксината на AstraZeneca. На Кунчев днес беше поставена първата доза от ваксината на Pfizer. В четвърта фаза, когато всеки, който желая, се записва при своя личен лекар и прави ваксината, то това е най-масовата фаза. Включително и хора, които пък не са здравно осигурени и нямат личен лекар, за тях пък ще осигурим възможност да се имунизират при екипите на районните здравни инспекции. Тъй, че това е фазата, в която на практика всеки, който реши, ще може да се имунизира. В началото на следващата седмица ще бъде обявено кога точно тръгват на училище 7, 8 и 12 клас, каза днес просветния министър Красимир Вълчев. Те ще се редуват на две седмици с другите ученици. За сега няма причини да се отменят външните оценявания след 4 и след 10 клас, каза още Вълчев. Но ако ситуацията стане кризисна, винаги има вероятност и да не се проведат тези изпити, допълни той. Вече 23% от учителите и 30% от университетските преподаватели са обявили, че искат да се вакцинират. Имунизацията им ще започне веднага след като в съответната област приключи вакцинирането на първа група. Първа група, това са медиците. А 313 училища в страната пък ще удължат първия си учебен срок заради невъзможност за ефективно обучение при онлайн условия. Всички училища са класифицирани като такива с концентрация на деца от уязвими групи. Две седмици те са го избрали това през декември месец да удължат първия си учебен срок, респективно учебната година, тъй като през декември месец имаха дейности по интереси. На политическа тема. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов призова депутатите от ГЕРБ да не приемат поправка в закона за рибарство и аквакултури, която според него ще спаси от разрушаване постройката в Росенец на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. В закона се вкарва текст, който се дава възможност на съществуващи сгради, граничещи с пристанища или рибарски съоръжения и отговарящи на определени условия, да не бъдат разрушавани. От ГЕРБ не коментираха предложението на Иванов. Тайно, без мотиви, се прокарва една поправка, която според нас ще бъде използвана да се гарантира ръхътлъка на Доган и да се спре разрушаването на една от постройките в Росенец. И понеже утре предстои второто четене на тези изменения в Комисията по земеделие, съм тук да призова депутатите от ГЕРБ да не си помислят да обслужат Доган. Атака внесе в парламента искане за одит на информационно обслужване за периода от 1 януари 2011 до 31 декември 2020. След това Сметната палата да изготви и внесе в Народното събрание доклад за резултатите от този одит. От Атака мотивират искането си, че с промяна в изборния кодекс, информационно обслужване е определено като единственото дружество за електронна обработка на изборните резултати. За да бъде гарантирана прозрачност по всички въпроси, свързани с провеждането на предстоящите избори, трябва да бъде проверен всеки аспект от дейността на информационно обслужване, посочват от Атака.
Надигане на релсовия път е причина за спирането на метрото по третата линия между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Това обясниха от столичния метрополитен. В участъка влаковете не се движат от вчера след обед. Проблем за трасето се оказва от подпочвените води, наличието на които беше установено още преди проектирането на линията. Затова и сроковете за пускането му се удължиха няколко пъти. Първо, очаквано беше стартът на експлоатацията да бъде даден през есента на 2019, но беше отложен за край на годината. Наложи се обаче и още едно удължаване до пролета на миналата година. Кога обаче ще бъде отстранен проблемът и кога ще приключи проверката? Отговорът потърси Гергана Гайдарова. Тази сутрин част от софиянци, които ползват столичното метро, се чудеха дали ще им се наложи да променят обичайните си маршрути. Причината – от вчера следобед по третата линия на метрото не се движат влакове в участъка от станция Театрална до станция Хаджи Димитър. Метрото ли е? Да. Добро утро. Добро ден. На къде ще пътувам? Към Красно село. А знаете ли в другата посока, че има проблем? Не. Да се връщам ли? За днес не знам, аз не го ползвам редовно, но по принцип няколко пъти, откакто е открито, стават наводнения и го затварят за известно време. Този път причината за затваряне на станция Хаджи Димитър, която беше открита преди 5 месеца, е надигане на релсовия път с повече от 5 мм. Все още се изясняват причините за това. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство, но не можем да кажем. Най-вероятно от обилната вода при големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Подпочвени води спряха за малко строителството на третата линия на метрото още през ноември 2019. Това доведе до поредното закъснение на пускането на новите станции. Но тогава маршрутът на строящата се линия не беше променен. Кога ще бъде отстранен сега появилия се проблем и какви точно са причините за него, ще стане ясно, след като релсите в участъка бъдат демонтирани. А утре се очаква и обяснението на проверяващите за аварията. За сега връзката между двете станции ще продължи да се извършва с автобуси, които тръгват от спирка Театър София. В Испания мощен взрив разруши части от жилищна сграда в центъра на Мадрид. По информация на Българското външно министерство, сред загиналите има и един българин. Загинали са общо двама души, съобщава се и за 8 ранени. Взривът се дължи на изтичане на газ, съобщи кмета на испанската столица. Сградата са обучавани свещеници и раздавана храна на бездомници. Според информацията до момента загиналия българин е на 47 години. Пожарникари потушиха огъня, а спасителните екипи евакуираха обитателите на старчески дом, който е в съседство. Търсят се още затрупани хора, ако има. Кооперацията ще бъде съборена. Продължаваме нататък. Всъщност, още информация за тази и за други теми може да откриете на сайта ни. Спокойна нощ.